Оооо, преба ми се нещо. Оооо. Чакай, в момента поиграме, как се казва това, гънгейм, гънгейм, нали? Оф, свършиха ми патроните, бе. Тя, брат, толкова много съм изменя пис. Айде, мимчета! Абе, някак ми пречи тука. Сиди пред мене. Чака да убия някой. Бич! Омага, аз съм на 0-2. Убих CS Pro Gamer, защото съм убил CS Pro Gamer, значи наистина съм много добър. Там зацеля главата. Омага, много съм. О, не, мимчета. Няма да ви дам. Най. То, верно ли си го мисли това? Ти не си забавен дори, бе. Мопеле, мопеле. Особено мопеле. Майко, клавиатурата ми се разгуби. О, в кой го заколяха, бе? Шперца, бе. Шперц, ти си тапак, бе. Е, шперц, умри, бе. Аз убил прогеймъра, той... Абе, то си ти на едно място, бе. Е, най-накрая, не мога да бъде. Бай, си мопеле, си, мамка ти. Аз съм 4 от 4. Не са на тъпите оръжи от началото и то мапа, понеже страхотен. О, вземи. А, отново бих CS Pro Gamer, кажи ми нещо. Аз убих синьочки. Вече за втори път убивам CS Pro Gamer. Аз може да се пишат синьочки при условие, че турците наричат и момичета. Опа! Синючек. Значи тя е с турски произход. Туркиня! Абсолютно! Уби ме та туркиня! Опа, влизна ни в базата. Айде, до тука беше... Беч! Да, ти ли си, бе? Ние, бе, ти шпирца. Шпирца. Опа, плеер. О, сменихме. Аре, бе! Те са сдигал вече, бе! Сдигал, бе, верно? Да! Добре, не мога разбира защо са по-добри. Дори мерника не мога да си видя от тия глупости. Стига, бе, брат! Аз така цял ден като играх Global Offensive и накрая си пускам това и вече мога да си измисля извинения, за да кажа, че съм слаб. Аз никой не мога да убий 5 години. Аре, CS Pro Gamer за 10-ти път губя вече. Аре, CS Pro Gamer отново. Продадено на CS Pro Gamer. Безплатен хедшот. Аре, бе. Гледай я. Пустачка. Какво правиш, брато? Се опита да му убине. Брат, толкова сме просто цял отбор, не мога да видим лева. Брат, те са с две оръжица вече. С два пистолетка. Две пистолетчета, два пистолетка. Аре, умрете, бе, чай ти от нашите ли се, да? Опа! Оф. Защо трябваше да му убия точно когато се разви? Аре, коте! Коте? Копе, бе, мопе, бе. Аз чух коте. Абе, кой ма би по стената, бе? Оооо, това не го направих аз. Аре, CS Pro Gamer, ева брат, ти ми правиш цялата игра. Ти си мой човек. А кой ти кучи, бе? Те вече са спонки. Да, това много тъпо. Са някакви вече изроди. Не ме стреле, бе, не ме стреле. Е, брал, ти го уби тоа. Съм крайни лени. Давай. Айде! На най-тъпото оръжие почти. Не, не е тъпо. Обаче ужасно глупаво и безмислено. Дай завърнем всичките оръжия. О, това ще бъде страхотно. Абсолютен ламер съм, както виждате. Ау, майка! Айде, бе. Къде не трябваш по дяволите, бе? Малко. Те вече са на помпа, бе. Трябва ги заколяме. Аз заколям геймъра. Десният бутон не ми работи. Оф, не мога ги заколям дори, бе. Ще ги заколям. Аз ще ги заколям, аз ти кам писнем от тях. Десният бутон не ми работи! Bitches love cake. Е, писнем и аз занимам за глупост. Yeah. Шприц. Шпрех ези дойч, синеочке! Ah.
Аре, ела ми направиш сандвич. Абе, за днес няма ли кофе, абе? Много интересно казано. О, браво, CS Pro Gamer, ебо, си мой човек. Тоспа, вие по стената очаква да убив някой по стената, човек. Някакъв тъпак. И аз го убих. Аре, бе. За то си е бах това. Вау. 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 Знаме, бе. Вау. Чакай, ще трябва да си пора микрофона, добре, направи го. Къде сте? Айде, момичета. Е, това не е честно, бе, те вече са с автоматични оръжия по дяволите. С какво са? Е, са SMG-та са вече. Гъди. Е, те на уши ни бият, това е мега циганията така. Абе, те са в център на букарките, бе. Ня така. Аз сега е, то сам са криви зад някакви. Пони колеж, бе! Е, това не беше, стони уби всичките. Я, дай дубъл две. Не, това го наприх като терминатор, подявайте. Е, бе, си правя мишката. Аре, аре. Уху! Аре, обратно! Обратно в кухнята! Мамо! Какво е, ти върнаха оръжие? Кое? Върнаха оръжие? Аз ги върнах назад, май. Да, мама, как са се сменили? Нищо. Идя точно тази дето. Това е мос, мос, много играе, бе. Гледай го 40 е. Абе, този мос е бахти хакер, че е бил при стената. Ставаш? Оф! CS Pro Gamer, бе, братове. Нали ти казах, нали съм ти платил тук да ми правиш враговете играта? Къде го? Това пе даже си не очкам уби. Ужас. Ужас. Аре, CS Pro Gamer, ебал, бат, добре, че съм ти платил точно пари да ми правиш играта ми. Живи и здрави. Мама ще ги окарим. Гри, бе, копиле! Копиле, мупиле. Бима при стената. Аре, бе! Аре, бе! Ева, идва, идва, идва от тук. Ева, ева, ела! Убиха го. Та пак. Сутен буклик си ти за мен. Аре, застрелям през стената, бе, копеле. Не можеш, нали? Защото си смешен! Добре, уби ме, аре, какво? Кепиш ли си? Ха-ха! То са, беше и някакъв супер сакат, сега стана много добър ли, а? Основа хак. Тоест последния, до 7 други беше. Беше и гати ламечето. Трябва ги заколяме по-бързо. Заколваме ги. Ето. Ето сега. Аре, аре. Е, какво правиш сега? Знае. Ей, ще ми дадам опис. Да, тук е изставано, окей. Мамка ми е копелета. Ооо! Ей, скупях админ в този сервер, нямаше да остане. Мамо, де това се лека. О, айде Хонда ги колен. Как? Само аз съм направил едно колене. Чувствам се про. Ева си права батка, много съм луд, живи и здрави, до година, до амина. Ева, ела сега от тука, да ми духнеш чука, копеле, гадно, никова. Е, уби ме, не мога, не мога без нощ, така само им правим киловете. Аре, парцуняка! Аре. Ето не става за ми. От тука сте! О, опитаха се ме за колата, бат ти смешни си сте, бе. За коля? Аре, путки май. Къде ми не бих я чот, ма?
Еми бих ето бе, опа. Нали да, ние сме с парцуника и пак ги убивам. Тук някой го надупчиха. Давай брат, давай брат. Ти май са върнали на някакво оръжие ли? Не, отиваха по-напред, как ще се върнали тия букли си? Ему и с тако се бе. Е, това е по-напред. Ау, гето. Аре бе. Кво се кашира от там бе? Аре, убийте го бе. Гледай го. Спалнах се до някакъв. Губиха се, че. Ох, така много са поне да сте. Бри, как очаква да ги... Че? Влезах им в базата и се надявам сега да мога да убия някой. Скоро да захолям някой. Е, да сме 6 на 5, ама. Не ме стреляй! Не! Някой ме убива през стената. Почти им бях стигнал, почти им бях стигнал до базата, почти ги бях заколил. Един, два, три, джойнта запали, още не го мисли, аре. Къде влизаш в базата пъти, бе? Ямбус, памбус. Те, няма ми такосле. Те са с бомби, с гранатки. С гранатки, мранатки, букуци, мръсни, гадни умрете в кофите. Утрепки, майка ви не ви обича. Измийте си зъбите, бе! Синанърс ще се гордее с мен, аре Синанърс, моето момче, давай. Тор сега. Айде, само хъчи с Аркмидис. Чека, искаш ли да ме заколи? Става ли си хъч? Аре, ти си хъч, аз съм Синанърс и Сарк едновременно. Оле, някой ме заколи, за да аз спасих моя, пък някой заколи мен. О, ес, изнесаха ни. Да ме харесало, ние сме най-майта букуци, купих си CS от Steam и знам, че се предсаках ужасно. Чао.